Вижте, новия изпълком те първа би трябвало да работи, да се взема решение. Повечето хора имаха възможност да говорят, изказаха се така конструктивни критики, което така трябва да бъде според мен. Това е най-висшия форум на футбола на практика. И с оглед на всички тези ангажименти, аз обичам да човек, когато печели, не знае какво губи, и когато губи, не знае какво печели. Затова, че от тук нататък едно голямо предизвикателство на новия президент и екипа, който се е така обградил, да решават малко по малко. Ето, трябва да запомните, когато ги говорим те, малко по малко, бавно, проблемите на българския футбол, защото ние, пак го казвам, сме регулаторен орган. Тук трябва да има държавна политика, трябва да има общинска политика и така нататък. Ако говорим за бази и така нататък. Ще лобирате ли в държавните органи, от които зависи промяната на тези неща? Благодарение на камерите и на микрофоните, дано и държавните люди предстоят парламентарни. Те трябва да бъдат заинтересовани, сам го знаете. Съжаление. Така е, питате ме, аз ви казвам моето мнение, дано има някакво отражение и в крайна сметка не малка роля играете и вие. Също, нищо, че сте спортни журналисти, можете да ги задавате всичките тези въпроси на хора, от които са депутати, хора, министри, или пък сега, което е важно, след 5 месеца имаме парламентарни избори, евроизбори, така. Трябва да стане държавно. Това е първото, което ще се опитате да направите, лобизъм към държавните органи и политици. Не е само това. Първото, което е, мисля, че всеки в собствения си двор трябва да се подреди добре нещата. За мен най-важно се остават изискванията на УЕФА. Имаме крайен срок 2010, не знам дали сте запознати с правилниците и правилата, които те ни препоръчват. Примерно 80% от стадионите трябва да бъдат покрити. Тази година ще успеят ли повечето стадиони? Съмнявам се. Лично аз съмнявам и пророкувах вече и пред ваши колеги, че може би първенството следващото ще се играе, ще се наложи. Нека да отговоря първо. Първенството ще се изиграе на 4-5 стадиона, които ще бъдат лицензирани. Така пророкувам, без да съм пророк. Може ли да бъдат отнети лицензии и на отбори, не само на стадиони? Заради това, че примерно не са си взели... Могат, да. Проблемите са едни и същи, значи трябва да имаме светлия пример ЦСКА. Трябва всеки да знае, че не е недосегаем. В тази финансова криза има ли реална опасност някой друг от българските отбори да стигне до ситуацията има, с ЦСКА? Да. Не е само ситуацията в ЦСКА, се надявам сега с новите собственици да се подобри, но никой не е застрахован на практика. Виждате колко големи концерни, богаташи фалират и така нататък. Но да се надяваме с така по-разумна политика. Виждате, примерно аз мога да говоря за Сливен. Взимаме футболисти, които са от България, учим ги, и търпеливи сме към тях и изграждаме футболисти.